Здравейте! Аз съм Валентин Микев, кандидат за народен представител от листата на ГЕРБ Кюстендил. Цялата ми кариера е свързана с транспорта. Познавате ме и като човек, посветен на моторните спортове. ГЕРБ е партията, която се движи в правилната посока с висока скорост. Като ваш народен представител ще работя за подобряване на инфраструктурата и вашата сигурност. Като представител от парламентарната група на ГЕРБ ще работя за промяна на Закона за движение по пътищата. Ще бъда искрен с вас.